Европа сутрин вече е на 105,6 за района на София, а посещението на руският премиер у нас ни даде повод отново да се вгледаме в туризма. Поканихме Николай Данилов от управителния съвет на Сдружение Туризъм на българските туроператори агенции. Добро утро и добре дошъл, господин Данилов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Още повече, че ще черпим от първоисточника, както се казва. Вие бяхте и на срещата с Дмитрий Медведев. Но хайде да започнем така. От наблюденията ви, страната ни в крайна сметка ориентира ли се към определен тип или категория туристи вече? Нека да започнем с форума. А, добре. Хубаво, съгласявам се веднага. Това е сериозен форум. Това е форум, на който присъстват двама вице-премиери. Премиери, присъстват икономически министри, присъстват кметове. Това е сигнал. Когато направиш нещо такова за туриста, за който най-много се борим ние и конкурентните пазари, нещо, което се отразява и на самите потребители. Сдружение Туризъм, което има удоволствие да представлявам, беше участник и презентатор на този форум. Завърши позитивно, с малко усмивки от страна на премиера на Русия. Това е така симпатично чувство за хумор. И завърши се ни много приятни благопожелания. Благопожелания за отваряне на морска връзка между България и Русия. Благопожелания за олекотяване режима на визите, разбирайте, увеличаване на периода, за който са валидни тези туристическите визи. Това нас е и нещо като електронна виза. Нещо като електронна виза и освен периода, така процедурата така да бъде олекотена, че с една логистика, една организация при едно издаване, тя да е валидна многократно, нещо, което в момента не съществува. Ние вече от един месец практикуваме в доста повече града, в над 59, това е точната бройка града в Русия. Руските туристи могат да подадат своите заявления за визи. Само три центъра вадиха до сега и обслужваха тези визи. Така че позитивни новини за туриста, за който най-много се борим всички ние на конкурентните нам пазари. Руския турист. Руския турист. И защо толкова много се борите точно за руския турист? 500 000 е бройката влезна в Русия. Над 3 милиона е бройката влезнала в Турция, самичък си отговорете. Там играят и там са ангажирани в бранша и най-сериозните фирми в изпращащия туризъм. Това е огромна маса, така че нормално е да имаме афинитет към нея. Казвате много сериозен форум на високо политическо ниво и пожелания. Само че пожеланията, ако си останат пожелания и нивото, колкото и да е високо, това не ви топли. Нито вас, нито страната ни. Така е. Пожеланията бяха много хубави. Ние сме заредени с надежда, защото не забравяйте, че тези пожелания излизат от устата на двама премиери на тези държави. Едната, разбира се, е България, другата е Русия. Когато едно такова благопожелание бъде маркирано публично на такъв форум, все се надяваме, че то ще се случи. Голямата борба, разбира се, това е субсидирането на чартерните полети, специално за руските туристи и специално за входящия летен туризъм. Добре, при жестоката наистина конкуренция и в региона с такива конкуренти, които имаме залепени буквално за нас, Турция, Гърция, такива политически лостове, които споменахте, колко важен механизъм са? Ние имахме удоволствието да обменим някои думи в предварителния разговор и, например, аз ви споменах, че понякога субсидията от едно место то в самолета стига почти 20%. За чартерите. Говорим за чартерните полети, за организирания туризъм. Останалото е несериозно. Говорим конкретно за организирания туризъм. Там е голямата бройка руски туристи, които влизат у нас през летния период. Което означава, че 20% от полета е почти 15% от цялата цена на пакета. Разбира се, че е огромен стимул. Без значение дали е заето това място, самолета или е свободно. Разбира се, че е огромен стимул. И то е стимул не толкова за нас, то е стимул за изпращащия туроператор, защото когато той разполага с един диапазон от около 2 милиона клиента, това съвсем спокойно може да го направи един руски изпращащ туроператор, той започва да си избира къде да изпрати своите потребители. С какво да го трогнем? С руски език? Вече е банално, че той е близък до българския. Говориме едни и същи думички, ползваме една и съща азбука. С общата история, надали, младите туристи от Русия могат да ги грабнем с нашето общо минало. Така че парите са мотива, колкото и грубо да звучи, това е основният мотив. Добре, точно липсата на достатъчно политическо сътрудничество и подобни механизми ли в крайна сметка доведоха до този спад, който бележим в последните години на руския турист, около 20%, той се изчислява различно, но около 20% се движи, или руският турист си намери по-интересни, както се изрази Медведев,
услуги в този бранш. Господин Медведев не е ангажиран в туризма, затова използва думичката по-интересни. Всъщност истината е, че държавите, които изпитаха политически сътресения в последните години, това са Египет, това е Тунис, това е Турция, заради тези дисбаланси в социалния мир в тези държави имаше отлив от тези туристи. България се възползва много успешно. В момента тези пазари си връщат тяхното си и го връщат много успешно. Турция вече е стабилна, руският турист спокойно гледа към Турция, Египет е стабилен, от две години не чуваме някакви новини за размирици в тяхната територия, Тунис е много агресивен, така че те просто си връщат тяхното. Какво точно иска руският турист, когато дойде у нас конкретно? Всичко е от значение. Разбира се, започваме с цената. След цената следват допълнителните услуги. Това са екскурзиите, които им се организират на място. Но основно е цената. Вижте, избора не е толкова на руския турист, колкото и банално да звучи. Избора е колко ще мотивирате изпращащия този турист-туроператор от руска страна. Целта е да го мотивираме него. Той има инструментите и каналите, по които да провокира интерес от своя потребител. А как може да заинтригувате бизнеса? Качество и цена. Хубаво, говорим за условията, които спъват руските туристи в нашата дестинация. Обаче нещо подобно се наблюдава и с германския турист. Очевидно, а там имаме Европейски съюз, комуникация, облекчен режим. Така е. Германският турист също бележи спад. Говорим за ранни записвания, месец февруари, месец март тази година. Нека да бъдем коректни, може да се случи чудо при last minute-ите, но не съм особено голямото. Към момента имаме спад на абсолютно всички пазари. Позволих си с нашите партньори Министерството на туризма да кажа, че лошата новина е минуса, хубавата, че няма какво да направим. Нашите хотели са същите. Даже плюс това, че са реновирани, определено това се случва всяка година и всеки сезон. Услугите са ни същите, стараем се даже да ги завишаваме. Надявам се да не сме загубили умствения си капацитет да кажете, че ние сме станали по-лоши или сме забрали как се работи. Така че ние като вас търсиме причината, специално за западните пазари. Отново откриваме в една агресивна Турция, един агресивен Египет. Нямаме друго обяснение. Конкуренция. Категорично. А как се борим с такава конкуренция? Цена не е. България отдавна работи на допустимите прагове за обезпечаване на този продукт. Бориме се, като ходиме и непрестанно дързаеме за по-рязка и по-скъпа реклама на България. Дързаеме за пари с цел субсидиране на тия полети и провокиране на западния бизнес, цел да изпраща повече чужди туристи на нашото Черноморие. Това може да направим ние. Хотелите, както споменах, са реновирани. Стараваме се и нашата къщичка да изглежда добре. Имаме много говорящ персонал, имаме прекрасни екскурзоводи. Какво ни остава? Остава ни да ги заинтригуваме единствено и само с някакви допълнителни финансови стимули, които, за съжаление, в момента няма как да им предложим. Сега разбирам защо пооставихте малко първият ми въпрос за този момент, защото почти се обезсмисли, иначе казано. Тоест, ние не можем да форматираме по отношение на определена категория туристи, които искаме да привличаме. Това е правилната дефиниция. Не можем. И не е толкова страшно. Няма как България да сравнява входящия си туризъм с Турция. Другия вариант е просто да го приемем и да, как да кажа, да започнем да работим в посоката, че ние няма никога да я догоним. Това е абсурд. Турция има невероятен капацитет. Да не говорим и за Египет. Човек, който е бил там само като турист, сигурно трудно може да го осъзнае. Но това е държава, която генерира основните си приходи от туризъм и общо се прави невероятни неща, за да провокира интереса на всички туристи. Не си мислете, че германецът не е стъпал там, бога ми, напротив. Напротив. Но хубавото е, че сте оптимист след този форум от вчера. Оптимист съм. Хубавото, че няма какво да направим. Хубавото, че чухме думите от устата на премиер-министъра на България, нещо, което до сега пазихме в тайна, ни беше страх дори да си го помислим, че може да се работи в посока на, айде да не казваме, субсидиране, мотивиране на всеки един турист, идващ с организиран чартер към България и към неговото летуване на нашето море. Може би, казано от такъв форум, това ще бъде действителност. Има инструменти. Дали ще бъде през общините, дали ще бъде през публично-частни партньорства. Прави се и в Европа, не го правят само азиатски страни, които споменах преди малко. Така че трябва да намерим стимула, който да мотивира
туроператори от изпращащи сериозното количество туристи да бъдат заинтригувани от България. Добре, едно последно изречение, приключваме с разговора. Да ни кажете все пак с наближаващият пролетно-летен сезон, ние на къде се ориентираме? Нашия българският турист. Вие ни изнасяте от много време навън по различни краища и доста екзотични. Сигурно ги омръзнах с тия държави, но ще трябва пак да ги спомена, за да отговоря на въпроса ви. Това са Египет, Турция, Тунис. И под усмивка ще кажа още една от причината. Ние сме мотивирани да ги изпращаме там. Не забравяйте, пак заради тези субсидии, което означава, че ние може да си позволим едни атрактивни цени за нашите туристи. Така че регулярни вериги за тези страни, малко екзотика, с температурни разлики от по 25 градуса от излитане до кацане. Така че шарено, да го наречем, шарено лято. Добре, благодаря ви. Ще ви помоля обаче още малко да останете в студиото ни, защото сега ще имаме един интересен телефонен разговор. До сега си разговаряхме с Николай Данилов от Управителния съвет на Сдружение туризъм на българските туроператори и агенции, а сега на телефона Владимир Владимиров от Сдружение Енергийно бъдеще за България. Здравейте и добро утро, господин Владимиров. Добро утро. Да, ще помоля тук колегите леко да ми увеличат звука, за да мога и аз да ви чувам добре. Вече всичко е наред. Господин Владимиров, вие сте в основата, имам предвид, от Сдружението за инициирането за пореден път на кампанията по набиране на средства за кораба Радецки. Ние запознахме, когато стартира кампанията, нашите зрители и слушатели. Мина технически преглед, образно казано, необходими са 1-250 хиляди лева. Вие ще, не малка сума, вие ще ни доточните, ако някъде бъркам, за да остане той на вода и да изпълнява функциите си към момента. В крайна сметка, докъде стигна тази кампания? Колко събрахте? Необходими ли са още? Какво става? Ами до днешен около 65 000 лева са събрани. Продължаваме кампанията до края на месеца. Това ще го обявим днес официално. Очакваме реакцията и на по-големи фирми с повече възможности. Все още от там нямаме, така да се каже, дарения. Ами то остава една доста сериозна сума за досъбиране. Така е, така е. Доста хора са дарили, бих казал, много физически лица, личности са дарили, сумите са видно според възможности. Миналия път успяхте да съберете пак сериозна сума. Сега, да. Ако трябва да сравним периода, поизоставате ли с средствата като част от времето? Ами, мисля, че може да се направи аналог с миналия път. Имаме надежда, че ще се справим до края, поне с 70-80% от сумата. Сега, много интересен момент е, че културни институции, училища, читалища също се ангажираха, помагат, даряват, въпреки че и при тях не е розово положението. Очевидно, това с кораба е нещо важно. Нещо важно за всички, според мен, за целия български народ. Това е една национална акция, която има и своята силно морална страна. Не само материална в случая. Казвам много повече морална страна, отколкото материална. Ето вие го казахте. Той така или иначе е с национален статут. Не може ли по някакъв начин държавата да реши този въпрос и да не се налага периодично през определен период от време да се търсят по дарителски кампании и средства, и ако стане, стане. Ако не, пуска котва и толкова. Ами до сега не е пускал котва, все е ставало. Наистина това е много сериозен въпрос, който държавата трябва да има ясно становище в лицето на Министерството на културата. Нашето мнение е такова. Но на този етап действаме, бих казал, форс-мажорно, съобразно сроковите. До 11 април трябва сумата да бъде набрана и кораба да премини на съответното пристанище, за да може да се извърши ремонта. Това е друга тема и тя е много по-дълбока, бих казал и политическа, и всякако. Наистина, защо се загърбва този проблем през 5 години? Всъщност, големите разходи са през 5 години. Нека да бъдем оптимисти, но все пак да допуснем, ако средствата не бъдат събрани в този период от време, има ли механизми, с който да се удължи този ремонт във времето, да се разсрочи? Това със сигурност ще препятства участието му на ботевите празници, дано не се стига до там.
Точно така. Целта е участието на кораба по време на ботевите празници. Идват много хора на Козлодийския бряг тогава. И бих казал, че това е една голяма историческа атракция. Кораба Радецки отново да плава в Дунава. Не би трябвало да се пресрочат сроковете. И капитана на кораба всъщност излезе с интересно предложение. Вероятно това е някакъв алтернативен вариант, възможност за напред във времето, ако ситуацията остане такава, че през 5 години, както казвате, да се търсят най-различни варианти, да се прави макет или нещо подобно, ама не съвсем. Сега, какво точно хубаво си е кораба да си плава и в крайна сметка да си изпълнява функциите към момента, които изпълнява? Ами, това е най-добрият вариант да плава. Аз мисля, че това не са толкова големи средства. Имайки се предвид, че много повече пари са давани за други неща. И най-малко искам да ги подценявам. В сферата, например, на спорта, където също е нещо много важно за нашата младеж, за нашия народ, се дават много повече средства. Знаем и колко. Може би трябват и още. Но не трябва да се измерват нещата, къде колко се дават. За едни 250 хиляди лева, бих казал, за нашата страна, не би трябвало да създава такъв голям проблем. И аз мисля, че след набирането на средства трябва сериозно да се постави проблема в Министерството на културата. А ще се вземете ли с такава задача? Да, бихме могли. Бихме могли да се вземем с тази задача. Веднъж за винаги то да си има ангажимент в Министерството. Това е уникално съоръжение с голяма историческа оценка за цялата нация. Да стъпиш на кораба, на който е стъпала четата на Ботев, където е бил Ботев, как бих казал, където е духа на тези наши велики българи. Да. Ето сега тук моментът, в който пак може да включим господин Данилов от Сдружението Туризъм на българските туроператори агенции. Буквално на финала на вашето участие и с разговора с господин Владимиров, колко важни са такива моменти и във вашата дейност? Много важни са тези моменти. Слушах внимателно разговора. За съжаление, прекалено бързо се изисква реакция. С каквото ние може да бъдем полезни да отправим въпроса къмто нашето министерство и къмто нашите среди, ще го направим с удоволствие. Но не си искаше да имаме повече време. Искаше ни се да имаме повече време. Разбрах, че месец април се очаква това нещо да е на вода. Абсурд е да отдадем старанието си до тогава, но разчитайте на нас в бъдеще за всякакви такива каузи. Мисля, че без коментар. Това е историческо наследство. Ето, може да се свържете и с представителите на Сдружение Енергийно бъдеще за България. Там също са така сериозни фигури и ако се постави и се запъне така, както трябва, този въпрос ще бъде решен. Много ви благодаря, че взехте отношение и по тази тема. За този момент приключваме, за да имате време да видите и слушате и новините ни и ще продължим след това. Много интересни теми. Охраната на висшите политици и един интересен човек от службите ще бъде в студиото ни. Останете с програмите ни.